Победа за Ботев с 1 на 0 тук на този стадион, когато Стиван Петков се разписа след почивката, а Здравко Илиев бе изгонен в самия край на пунгала. Хюсеин Сюлеймани се намеси, след това Лъчезар Балтанов стреля. Не бе обаче достатъчно силен и достатъчно точен едновременно. Ботев от сърце им желая това да се случи час по-скоро. Изстрел на Стиван Петков. Топката не премина на чак толкова безопасно разстояние от лявата града на Даниел Наумов. Имало е и рикошет, така че Ботев ще изпълни първия си гол удар в тази среща. Още веднъж изстрела на Стиван Петков. Рикошета в левия крак на Симеон Мечев. Камилян Йорданов. Изстрел на Валери Домовчийски. Страхотно спасяване от Даниел Кайзер. Първият за своя отбор, отразявайки изстрел от бялата точка на Хиан Бланко дълбоко в добавеното време. Сега отново Даниел Кайзер на висота. Много силен и много добре насочен бе изстрелът. Загубен от Верея с 0 на 3. Матч, в който бяха показани два червени картона на футболисти на Верея. Не лош удар междувременно на Георги Вълчев. За Верея Хюсеин Сюлеймани. Центриране към Венцислав Христов. Претенции за игра с ръка на Дим Мечев. Още веднъж. Не, това не е доспа в никакъв случай. Дори топката да се е докоснала до ръката на Димитър Пиргов. А и не съм сигурен дали изобщо се докосна. Но Радослав Терезиев. Напред на Радослав Терезиев влезе в противниковата половина. Намиране покритие Филипе Бризова. Той към Филип Филипов. Центриране на Филип Филипов. Шанс за Стиван Петков. 1 на 0 за Ботев. Гол номер 14 за Стиван Петков. Благодаря ви. Това е към феновете на Ботев, вярвам. Минута. Още веднъж чудесната атака на Ботев. Хубавото подаване на Филипе Бризова по десния фланг, където бе Филип Филипов. Той центрира по възможно най-добрия начин над Иво Иванов и направи топката изключително удобна за Стиван Петков. Продължават гонитбата за Стиван Петков и Мартин Камбуров за званието най-резултатен българин за сезона в първа професионална лига. Ангажимент. О, това никак не е лош шанс. Тодор Неделев към Филип Филипов. Веднага с едно докосване опита Филип Филипов. Мисля си да... Центриране на Филипе Бризова. Стиван Петков се размина с топката. След това Диого Кампус направи невероятно. Много високо скочи Димитър Пиргов. След това Лъчезар Балтанов опита да стреля като че ли. Много далеч от истината обаче. Ден Дунгала. Стартира Лазар Марин. До Ден Дунгала ще стреля над вратата обаче. Който Ботев спечели с 2 на 1 тук, но загуби с 0 на 1. След някои изключително спорни съдийски от Ден Дунгала към Филипе Бризова. Изстрел на Филипе Бризова. Това не бе далеч. Вината единствено върху бранителите, а пък случаят не е точно такъв. Защото някои от неточностите дойдоха и в средата на терена, когато топката бе. Днешният треньор на Верея Елиаш да Силва съвсем скоро ще се появи на терен. Изстрел на Тодор Неделев междувременно над вратата. Наблюдава ли Елиаш да Силва? По нас си спомням друг подобен случай. Възможно за Стиван Петков, но важна намеса на Хюсеин Сюлеймани. Лазар Марин. Поредна контратака на Ботев, която започва много обещаващо. Много силен изстрел на Лазар Марин и спасяване от... Техника на Тодор Неделев премина през 4 футболисти. Стиван Петков! Изстрел на Стиван Петков право в тялото на Даниел Мо... Вижте още веднъж какво направи Тодор Неделев. След това Филипе Бризова с едно докосване изведе Стиван Петков на чиста позиция. Този път обаче Стиван Петков не успя да преодолее Даниел Наумов. Ще успее ли да го преодолее сега? Да! 2 на 0 за Ботев. Втори гол на Стиван Петков. Гол номер 5. Тук отлично се справи Филипе Бризова. Върна топката назад, където Милко Георгиев стреля. Да, Стиван Петков с пета. Прати топката във вратата, въпреки отчаяната намеса на Даниел Наумов. Той не успя да предотврати това падение. Още един гол за Стиван Петков. Не се разписа в предишния кръг Стиван Петков, защото не игра. И
Има ли засада тук Стиван Петков? Да. Иначе Стиван Петков прав. О, да. Със сигурност има засада. Бризола към Диого Кампус. Този път няма засади. Страна Тодор Неделев. Ударът му преминава над вратата. Вяра Филипе Бризола. Това като разсъждение малко в страни от терена, докато Ботев продължава да атакува и Филипе Бризола опита да завърши в първа лига през следващия сезон. Тодор Неделев и стрел на Тодор Неделев и този удар на Неделев лети в с ударите на Тодор Неделев. За него няма значение дали стреля от 20, 30 или 40 метра. И тук цялото време на света. И стрел на Неделев и този удар не е точен. Наистина много иска Тодор. Най-деня, в който той дебютира за Ботев, за мъжки отбор. Лазар Марин. Изстрел на Лазар Марин. Предизвикал още едно спасяване. Филип Филипов асистира на Стиван Петков за първото падение в матча. Последен съдийски сигнал. Това бе последното домакинство на Ботев и Ботев приключва кампанията си в първа лига, поне тук на футболен комплекс Ботев 19-12 в стил, побеждавайки Верея.